Днес при мен е един човек, наясно с всичко, което се отнася до маркетинг, дигитализация и бизнес девелопмент. Тя е един лъчезарен и винаги точен човек. Днес при мен е Цветелина Цанова. Здравей, Цвети! Здрасти! Радвам се, че прие моята покана. Скъпи зрители, за тези, които не знаят, ние с Цвети се познаваме извън подкаста, затова, за да стане днес този разговор още по-приятен, ще си говорим на ти. Нека да започваме. Аз предлагам първо малко да поговорим за теб. Как би се описала с няколко думи? Благодаря, че много първо за въведението, за това хубаво представяне. С няколко думи аз мога да се опиша като отдадена, всеотдайна, много позитивна и целеустремена. Да. Как изглежда един твой типичен ден и успяваш ли да организираш времето си? Смятам, че да, успявам да го организирам, ставам много рано, започвам с физическа активност, защото работя от вкъщи и имам нужда от това нещо, за да ми тръгне добре деня. И за да се случи това, трябва наистина да изразходваме енергия. След това започвам по задачи, много бизнес срещи, комуникация с клиенти, сложни казуси и деня ми преминава в този стил. След това обикновено се ангажирам с процесите, свързани с Able Mentor и с всичко, което е необходимо. Всеки ден имам задачи, свързани с програмата и ги действам. Имаш ли някакъв специален инструмент за организиране на времето или всичко се основава до навик? Имам. Google календар ми е личния, на работа използвам Teams календар и в общи линии той е запълнен и лавирам. Да. Каква е твоята дефиниция за успех и как успяваш да измерваш в собствения си живот? Дефиницията ми за успех, може би мога да разгранича отговора в две направления. Първото, което аз се чувствам успешна, е заради семейството, мъжа ми и децата ми, които определено ги свързвам с много положителни неща в живота ми и се радвам, че ги имам. Другото направление е по-скоро това, което давам на хората, влиянието, което аз успявам да предам като позитивна насока и като може би някакви уроци или насоки, които давам в различни сфери, дали бизнес, дали менторство и така нататък. Това ме кара да се чувствам щастлива и успешна, така че измервам го по този начин, малко по-различно. Ако можеш да опишеш живота си като филм, с какво заглавие би бил той? Интересен въпрос. В началото може би малко драма, в последствие на живота ми със сигурност приключенски, разделям го на етапи житейски и в момента е щастливо семейен филм. С предприемачески, да кажем документален филм, нотки на документален филм с предприемачески характер. Да. Разкажи накратко за историята на Able Mentor. Ти ме питаш за Able Mentor, защото аз съм така организирам Able Mentor за Велико Търново и ще разкажа. Идеята на Able Mentor започва през 2013 година. Буквално е разписана на салфетка в едно заведение от 3 приятели, които искат да допринесат в образователната система чрез менторски програми. Началото стартира като менторство, което е с големи групи. Вижда, че 2013 това не дава резултат в училищата и 2014 вече преминават към персоналното менторство, любимата ми дума персонално, тъй като то дава много резултати и се вижда още от самото начало това нещо, как когато ментора е подбран специално за теб, дава много по-силен резултат, отколкото ако сте голяма група. Така, 2014 година започва програмата, реализира се тогава основно в София, след това преминава и в различни областни града, над 13, преминава към онлайн режим в един момент и онлайн. Те всъщност Able Mentor са пионери в това начинание и има изключително много ученици и участници, над 3000 участника, които са се записали в програмата до този момент. И вече от ноември месец миналата година сме и в Търново.
Ти как разбра за Able Mentor? Как разбрах, беше миналата година, разбрах, че Able Mentor имат посока и търсят хора, които да реализират програмата в областните градове и веднага се запалих. В смисъл, за мен не ми трябваше много да мисля, да премислям, аз го исках. Защото Able Mentor е свързан с моите ценности. И аз винаги съм искала да бъда полезна на ученици, на млади хора, на студенти и съм го правила в живота ми винаги. Определено сега го правя с Able Mentor. Какво те вдъхнови да се включиш? Ти до някъде каза и какъв е твой личен път до момента? Удовлетворена ли си от това, което се случва? Удовлетворена съм. Ти знаеш, вече има втори сезон в Велико Търново, ти си участник в него, естествено ние се познаваме от тук, ние се познаваме от хакатона на Военния университет, в който ти нямаше понятие, че аз се занимавам с Able Mentor и с всичките тези неща. Така че Able Mentor в момента се реализира втори сезон. В първия сезон в Велико Търново беше изключително успешен. Имаше 10 екипа, които реализираха уникални идеи. В момента чакаме да се осъществи един фестивал на две от момичетата, който ще е в Търново, тук на наша почва. Ще бъде фестивал на изкуствата. Очакваме изложби, минаха изключително силни представения, като цели свързани с трансформация и подобряване на училищния двор. Много интересни неща, които хранят. Просто дават стойност и ми се случва това, което аз винаги съм искала, да бъда принос в образованието. Кои са най-големите предизвикателства, с които си се срещала до момента в програмата? Има предизвикателства, със сигурност. С търсенето, набирането на подходящи ментори към учениците, пазара не е ограничен, няма как, трябва да се съобразяваш, за да можеш да намериш най-правилния, най-точния човек за конкретния ученик. Съответно, вече в програмата, като влезем, има различни емоции, различни неща се случват и всичко е абсолютно различно и индивидуално всеки път, така че едно конкретно предизвикателство няма, те всеки ден са различни, със сигурност. Добре, нека да преминем към твоята специалност. Как виждаш ролята на иновациите в развитието на предприемачите в Велико Търново? Аз, като кажеш предприемачи и Велико Търново, пак отивам към Able Mentor, защото там проектите са свързани и с ново предприемачество. Много голяма част, дори от учениците, имат такова желание за развитие и иновации в нашия град, което много ме радва. Смятам, че във Велико Търново има почва за предприемачество, категорично, и това трябва да се развие, трябва им подтик и аз смятам, че знам какво им трябва, но за сега към момента ще го спестя. Добре. Какви са най-големите предизвикателства днес пред малките и средните предприятия в България? Много са. Със сигурност, аз, говорейки ежедневно с бизнеса, смятам, че имат голям проблем с кадрите. Естествено, това не е капитали, абсолютно всичките тези показатели, които са необходими на фирмите за да функционират, са изключително голяма важност. Много ключово е и кадрите, тъй като те са изправени пред, особено производствените предприятия, са изправени пред един огромен проблем. Те нямат кадри за производството на продуктите си. Изключително силно търсят и младите хора не са заинтересовани да се затворят в производствени предприятия, например. Това е огромен проблем. Тоест, те са принудени да намират ниско квалифицирани кадри, които дори не могат да четат. Това изключително много затормозява целият процес. И съответно пречи за дигитализирането, което е също голям проблем на малките и средни предприятия. Предстоим и трябва да се случи дигитализация при тях, за да могат да оптимизират всичките си производствени процеси и общо взето да постигат по-добри резултати, по-добри KPIs, възвръщаемост на инвестициите на база на дигитализирането се, поне при нас, в фирмата, в която работя, на база статистиките, които сме правили, възвръщаемостта на инвестициите се възвръща около между 3 и 6 месеца за тази дигитализация. Така че трябва да преминат към тази стъпка, за да могат да
имат по-добри резултати в всеки един показател. А какво представлява самата дигитализация? Зависи. Зависи от гледната точка, защото едно дигитализираш образование, да дигитализираш зависимост от сферата. Ако говорим за бизнеса и за предприятия, които се занимават с производство, там е многокомпонентно, поне при нас ние разполагаме с над 320 услуги, които можем да предоставим и изграждаме така стратегията за дигитализиране на база на персонализираните разговори с бизнеса, като се опитаме да идентифицираме много правилно техните проблеми. На база на техните проблеми ние предлагаме решения, които вече ги имаме и надграждаме спрямо техните персонални потребности. Да. И в случая тези персонализирани планове винаги ли работят по-добре? Да. Категорично. Да, защото някои фирми предлагат готови решения, които един вид да бъдат закупени, както курсовете. То всъщност е готово решение, което се доработва за конкретната фирма. Аз имам предвид, че персонализирано се разбира какъв е техния проблем. И оттам нататък ние приемаме подход, който ние градим с тях бизнеса им. В смисъл, ние ставаме като партньори, ние така го разсъждаваме. Не случайно съм в тази фирма, защото и тя така много кореспондира с ценностите ми, тъй като идеята е просто да разбереш какъв е проблема на човека, на фирмата, на персонала, на изпълнителния директор и оттам нататък да го дефинираш и да работиш с тези хора, за да се случи по-добрия бизнес. Да. Има ли граница, след която прекалената автоматизация може да доведе до неустойчиво развитие на бизнеса и обществото? Естествено. Не може всичко да е 100%. Трябва баланс в този живот. Аз съм винаги за баланс, така че трябва да има комбинация. Не може 100% да заложиш на автоматизация и да пренебрегнеш човешкия фактор. Да. Задължителен е. А какви са най-ефективните стратегии за продажа в България? Рекламата или продуктът е по-важен? Естествено, продуктът е основата, но определено рекламата е изключително важна. Трябва в днешно време компаниите се борят чисто маркетингово изключително много една с друга и със сигурност трябва да акцентират върху маркетинговите си стратегии, върху правилно позициониране на бранда, върху добро имиджа на бранда, външния вид, логото, слогана, абсолютно всичко трябва да е изградено много последователно, правилно в една изградена, изяснена маркетингова стратегия, така че рекламата е с изключително голямо значение. А защо днес брандинга се приема като нещо по-важно от самия продукт? Защото конкуренцията е сериозна, брандовете са много, стремежа е всеки да доведе до повече продажби и съответно до по-голяма целева аудитория, така че няма как без брандинг в настоящето. Абсолютно акцента трябва да е и балансът наистина е много важен. Трябва да имаш добър качествен продукт, за да може той да се купува, но брандинга, който маркетинговия екип стои зад него, трябва да е изграден последователно, целенасочено, с ясна визия, ясна последователност за бъдещето, така че брандинга трябва да е... няма как да не е важен. Вие, младите хора, поколение Z, сте постоянно в социалните мрежи, постоянно се вълнувате от различни брандове, инфлуенсъри ви завладяват с различни брандове. Няма как в текущата ситуация с вашето поколение, дори и с милениумите, нали, които сме по-назад, ние се вълнуваме от тези неща. Друго е било с предишните поколения, които са се имали са друго ежедневие, други порядки. Просто живота е различен и ние сме различни и го изисква. Да. А с какво дигитализацията би помогнала на производствения процес? Съществува ли, нали ние го казахме, но все пак има ли риск в някакъв момент да бъде напълно всичко дигитализирано? Това зависи от хората. Трябва да си трезво мислиш и да приемаш дигитализацията като инструмент и като нещо, което ще ти помогне и ще ти съдейства за оптимизиране на твоите процеси и резултати. Така че всичко зависи, е в ръцете на хората, от нас се зависи, не е проблема в дигитализацията. Тя е нашия инструмент, който ни помага.
А как виждаш бъдещето на България в икономически план, като си има предвид, че в момента сме в криза? Бъдещето на България в политически план в момента е малко хаос, винаги така от известно време е така даже дълго. Надявам се да е... Аз съм позитивен човек, аз мога да ти кажа нещо лошо, така че ще избягам тук от въпроса и ще ти кажа, че го виждам положително, да се подобряваме. Надявам се да е така, пък ще видим. Да. Малко избягах. Големите транснационални компании или са причината голяма част от малки и средния бизнес да затваря? Или по-скоро неговата неоптимизация? Определено има натиск, но не мисля, че това е основната причина. Понякога малки и среден бизнес разчита на програми от Европейския съюз, не е достатъчно добре, може да се финансира сам. Има проблеми с персонала, заплатите, които дава на база на конкурентните предимства с една голяма компания. Той няма конкуренция. В смисъл, служителите и работниците ако са в един град, съответно се преместват към компанията, която дава по-висока заплата, малките и средните не винаги си го позволяват. Факторите са изключително много и не може така с лека ръка да се каже само заради това. Оказват натиск, но политиката на малките и средните предприятия, кадрите в тях, мениджърските решения, защото от моя опит, това, което съм видяла в малки и средни предприятия, мениджърските решения не са от високо квалифицирани мениджъри, не винаги. И когато мениджърският фактор не е на ниво, страда цялата фирма. Така че многокомпонентен е отговорът. Преди разговора ни, предварителния ни разговор, ти спомена, че защитила докторантура на тема качеството на живота в България. Каква оценка може да дадеш от момента на написване до сега? Подобрява ли ситуацията? Добре, сега ще ти кажа. По принцип, качеството на живота, аз започнах да пиша тази дисертация точно след завършването ми като студент и започнах докторантура 2011 година. Искам да се направи сметка за какъв период от време става на въпрос. Като тогава изследвах много различни периоди, връщах назад през социализма, по време на след това около 2000-та година и в наши дни тогава. Тогава се откриха проблеми с доходите на населението. Искам да кажа преди това, че качеството на живота е многокомпонентно. Той изследва не само икономически, но и социални фактори и съответно някои от тях са подобрили, други не. В момента, тъй като доходите са нараснали, обаче се явява един друг проблем, инфлацията ги изяжда. И съответно нещата тук трябва да се изследват наново, за да ти кажа точно. Но това, което прави впечатление за баланс работа личен живот, смятам, че преди хората имаха повече възможност да съчетават тези два компонента. В момента е много трудно. Дори такива млади хора като вас, аз виждам, че сте силно ангажирани, имат изключително много задачи и нямат никакво време. Това в днешно време аз виждам като проблем времето. И то не е при един човек, то е масово. Относно безработицата и заетостта, добре са нещата към момента, но това не означава, че всички са си на правилните места и на местата, които искат да бъдат. Всичко трябва да се изследва много внимателно и детайлно, за да се направи тази съпоставка точна и коректна. Образованието и образователната система, как се е подобрила. Аз си спомням така в изследването ми, че бях описвала за постижения по време на социализма. Впоследствие аз не бях успяла да намеря за здравното образование, за здравеопазването също бях описвала така на времето какви болници са строяли, колко много леглова база, което намаля с годините, съответно има проблем с квалифицирания персонал в болниците. И по някои показатели сме по-напред, по други не. Дигитализацията съответно е на по-добро ниво и достъпа до такива технологии нови, което означава, че нали, като население, като общество, ние ставаме така
дали да го кажа по-грамотни, но айде, нека да използвам тази дума. Да, като спомена най-важният фактор времето, имат ли хората време сега за изкуството или предпочитат в дигиталната епоха да го изместват? Според мен зависи от хората. Ако трябва да съм искрена, зависи от хората, защото някои хора живота им е изкуство, на други хора живота им е в коренно различна насока и въобще не стигат до този момент. Така че, може би, трябва да се направи някаква концепция, която да приобщава още по-голям кръг, но то се действа. Тук и в Търново има толкова интересни места, и има хора, които се занимават и са в културната сфера, които, както знаеш, ние в Able Mentor ходим едно от събитията провеждаме в там те организират фестивала в Варуша Юки, се умяват и успяват да привличат голяма аудитория, свързана с и изкуство, и какво ли още не. Така че смятам, че вървим на прав път. Да. Имаш ли любим писател и какво те вдъхновява в негов стил? Знаеш ли, аз имам време да чета две направления. От край време аз съм запалена още от много малка, от 12 годишна, към астрология и духовно израстване, така че аз тези книги си ги чета. И другата тематика, която чета основно, е икономическа. Така че мога да се сетя за такива автори. Филип Котвър веднага ми излиза. Да, и от другата ми насока, която ти споменах, Хули Леонис, това ми изкача, за книга ме пита. Да, може и автор. Хули Леонис и Филип Котвър, да. Добре. Ако може да препоръчаш една книга, коя би била тя и защо? Пак ти казвам, връщам се към едно от двете неща. Духовното израстване на астрологията на Хули Леонис, Божествената майка. Стила, който е написан, е уникален, различен. Ако нямаш бекграунд в тази посока, няма как да разбереш за какво става дума. Трябва ти така познания, но определено впечатлява със стил. Добре, ние поговорихме доста за различни събития. Ако ти имаше възможност да организираш културно събитие за Able Mentor, какво би било то? Много интересен въпрос. Трябва да помисля, между другото. Възможностите са много. Със сигурност искам да е насочено към млади хора, те да са таргета и може би да подобря комуникационните им умения. Знаеш ли, това е проблем. Да, огромен, аз го виждам и бих мислила в тази посока, бих дори поканила различни коучове, писатели, хора на изкуството, които да ги стимулират да правим някакви ролеви игри, активности. Нещо такова, което да стимулира младите хора да са в групи, защото това е проблем на вашето поколение. Да, работата в екип. Да, и съобщо взето, в тази посока реших. Би било страхотно да се реализира някой ден. Добре, хайде ще измислим нещо. Добре. Хайде, разбрахме се. Да, малко пак прескачаме в темите за изкуствен интелект. Какви са най-големите рискове, свързани с него? Рисковите, пак аз да се върна пък на моите отговори, са свързани с човека, начина на използването му. Ако ние го използваме адекватно и както трябва и с разум, всичко би било наред. Но ако го използваме с цели, които са свързани с манипулиране и с така по-ниско ниво, тогава вече не е окей. Така че зависи от използването на човека. Какви са основните ползи в AI в работата ти и когато се оптимизира и дигитализира един бизнес? Използва ли се AI там? Да, ние работим с AI, с Machine Learning, с Business Intelligence, абсолютно, категорично, Vision Control, камери в производствата и така нататък. Така че използва се AI и в производството оптимизира различни процеси, така че... Помага. Помага. Добре, и последен въпрос за изкуствен интелект. Докъде ще доведе развитието на AI според теб? Към информирано общество или по-скоро към дезинформирано и функционално неграмотно? Или по-скоро ще е разделено на две групи? Искам се да е информирано обществото. Естествено, пак се връщам към начина на използване. Ако се учат или пък децата и младежите в училище започнат да го използват
да си така решават задачи, така. Всичко да е отдадено само на изкуствен интелект без проверката, това ще доведе до дезинформирано общество, защото те просто ще действат по този начин. Но ако се използва с разум, за да ти помага, да ти оптимизира процесите и ти да решаваш след това и да вземаш своето решение как да процедираш, на база на нали, всичко, което имаш, на база на емоциите, дори креативността, която има човека, няма да има никакъв проблем. Да. Изкуственият интелект споменахме, че няма да замени напълно хората, но докъде може да стигне той? Би ли стигнал нивото на човека? Нивото на човека няма как да го стигне, защото ние имаме емоции, креативност, даже точно тук що ги споменах, неща, които няма как изкуственият интелект да ги има. И благодарение на тях ние сме човешки същества. Да. Ти спомена, че си работила в различни университети като преподавател. Как би оценила образованието българското? Ефективно ли е то или по-скоро не е чак толкова? За съжаление не е чак толкова. За мое огромно съжаление, това е голямото ми желание и причина, тъй като още като бях студентка, аз ходих така няколко години в Америка, видях за какво става дума и определено този опит ми беше полезен, който има възможност наистина да отиде. Експириенсът е страхотен. Съжалявам за чуждицата, но след като се върнах, аз определено имах изключително силна потребност да започна да работя в образованието, затова и записах докторантурата си. И оттам нататък, естествено имах само пречки за започването на работа в образованието, това да го изключваме от темата, но системата не иска свежест, със сигурност не иска да има подобряване, напротив, тя приветства кадри, които стъпчат на едно място, това е проблем. Надявам се в училищата да е по-различно. Не много. Надявам се да има все още учители, които са мотивирани, които имат желание да допринасят и да дават така, освен житейския опит, който имат, и профилирания и така опита, който имат в материала, който ви преподават. Надявам се да са добри. Аз нямам конкретен досег с вече, единствено с децата ми. Там учителките им са страхотни, аз мисля, но въпросът е, че надявам се да е така и да имат все още стимул и мотивация. Държавата прави нещо по въпроса да имат стимул и мотивация, така че дано да е така. Дано. Според теб колко всъщност е голяма пропастта между образованието и реалността? Подготвят ли се хората за живота, който им предстои? Само чрез образование няма как да се подготвиш, то никъде нито една държава няма как да се подготви само с образование. То е една част от живота ни, която трябва да съчетаваме с различни други, зависи от нашите интереси и желания в каква насока се развиваме, за да можем да постигнем резултатите, които желаем. Но образованието е нещо, което е част. Тук в България все пак си има и своите предимства, така че надявам се. Ако можеш да промениш едно нещо в образователната система, какво би било то? Може би персонализация, малко повече обръщане внимание към ученика, защото класовете са големи. Не знам дали ви се обръща достатъчно внимание, не знам дали се говори за вашите интереси и това, което също ми е изключително важно е да се изслушва самия ученик каква насока иска да се развива, за да може да му се помогне точно там, а не да се лута между различни предмети, които нямат никаква стойност и смисъл за него, така че персонализацията тук е определено. Добре, и понеже нашето време накъсява, аз предлагам да преминем към следващите няколко кратки въпроса. Любим цитат или мото? Ако искаш промяна, бъди част от нея. Да, съгласен съм. Традиционна работа или работа с изкуствен интелект? Баланс. Демокрацията, свобода ли е или деградация? Свобода.
Как приемаш промените? С усмивка или лека тъга? Винаги усмивка. Ако имаш една супер сила, коя би избрала? Да можеш да летиш или да бъдеш невидима? О, да летя. Ако можеш да промениш едно нещо в света, какво би било то? Да няма страдания. Без какво Цветелина Цанова няма да бъде Цветелина Цанова? Без позитивната нагласа за нещата и усмивката. Много ти благодаря. Какво би пожелала на нашите зрители? На зрителите на Autofocus пожелавам да са проактивни, да бъдат така целеустремени и понеже в твоята аудитория основно от ученици, да се запишат и в Able Mentor на Велико Търново. Задължително. Преживяването незабравимо. Отново ти благодаря. С нас беше Цветелина Цанова, маркетинг специалист и координатор в програмата Able Mentor за Велико Търново. А вие, скъпи зрители, ако сте харесали, абонирайте се и натиснете камбаната, за да разбием алгоритъма. Помнете, всяка голяма промяна започва с малка стъпка. Каква ще бъде вашата стъпка днес? До нови срещи!